Здравейте, прекрасни хора! Точно в този момент настъпва новолунието в Овен, за което толкова приятно си говорихме преди два дни. Всъщност, времето, в което ви разказах какво е важно да се прави, точно в този момент много съм щастлива, че имаме възможността да споделим този момент заедно. И наистина в самото фактическо новолуние, в самия миг на новолунието, да можем да бъдем заедно. Здравейте, прекрасни хора! Миналия лайф, когато ви разказвах какво е важно да правим по време на тези фази на новолунието, ви споменах, че 13 пъти в годината Вселената ти дава възможност да започнеш от начало, да стартираш ново начало в живота си, да стартираш ново начало за самия теб, да мечтаеш. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Много се спори кой точно е казал тази мъдра мисъл, но това е абсолютния факт. Колко големи са твоите мечти, колко дръзко си позволяваш да мечтаеш. Защото новолунията са такива портали, които се отварят 13 пъти в годината и които наистина ти дават възможност да бъдеш дързък, да минеш отвъд онова, което дори можеш да си представиш, че може да ти се случи в живота. Как можеш да постигнеш невъзможни на пръв поглед неща, ако твоите мечти са в сферата на възможното? Как е възможно твоите мечти да са толкова малки, че всъщност те приличат на някакви пожелания за утрешния ден? Мечтите за това са мечти, защото те граничат с невъзможното към днешния момент, към точно този миг. Така че помисли си за твоите мечти, пусни твоите мечти, насочи вниманието си към нещо много специално, да усетиш истински, че можеш да си позволиш да помечтаеш и невъзможното. Знаеш ли, аз много често си мисля, защо хората имат толкова малки мечти, защо като че ли не дръзват и не си позволяват да мечтаят. Защото това, от което се случва, е, че те се страхуват от това да не би мечтата им да не се случи. Страха да не би мечтата им да не се случи и те да бъдат разочаровани е всъщност тази невидима преграда, която държи хората там, в малките мечти и дори в нежеланието въобще да се впускат в желанието си да мечтаят. Няма нужда, когато мечтаеш, да мислиш за това дали мечтата ще се сбъдне. Сама по себе си мечтата е огромно удоволствие. Сама по себе си мечтата е медена и има супер медена и много приятна вибрация. Така че помисли си за невъзможните неща, които ти се искат, за невъзможните неща към момента. Пусни ги в пространството, наслади се на самото, на самия акт на мечтането, защото то е нещо изключително приятно. Без да се интересуваш от крайния резултат, без да се интересуваш от това ще се сбъдне или няма ли да се сбъдне, без да се питаш къде е в момента, без да се чувстваш разочарован. Просто усети супер приятното, медено усещане, което се влива в теб, когато мечтаеш. По какво да познаеш дали една мечта е работеща? Ами точно по това медено усещане. Ако усетиш меденото удоволствие, ако усетиш тая пеперуденост, която ще се влее в теб и която ще усетиш как ще разгърне цялата ти същност заедно с мечтата, тогава това е истинска мечта. Другото, по-скоро, е това да си напомниш какво е невъзможно в момента да ти се случи. Знаеш ли колко много хора не биха направили революция в човечеството, ако техните мечти не надскачаха многократно техните възможности? Така че мечтата не е възможното, мечтата не е онова, което искаш да се случи в утрешния ден. Направи големи мечти, а малките мечти са истински планове за утрешния ден. Не е времето сега в новолуние за малките неща, за плановете за утре. Сега не е време за планове, сега е време за големите мечти, за това, което истински да те укрили, за това, което истински да те вдъхнови, за това, което да те покара, да те накара да се усетиш как продишваш, да се усетиш как цялото ти същество се напълва с едно много, много приятно, медено и пеперудено усещане. Страха
че няма да се сбъдне мечтата, е онова, което държи страшно много хора далече от способността им да мечтаят. Пусни го този страх. Мечтай без очаквания. Няма значение дали ще се случи. Важно е удоволствието от самата мечта. Важно е вибрацията, която самата мечта ще събуди в теб. Важно е усещането, което ще ти донесе. Това са мечтите, които работят. Аз съм много развълнувана в момента, защото точно преди буквално 15 минути се прибрах оттам. Бях на снорклинг, бях в подводния свят. И осъзнах толкова много неща в тази тишина, когато си във водата и когато наблюдаваш подводния свят. Там наистина се усеща едно невероятно тихо усещане за равност, за тишина, за уединение с самия теб. И срещнах толкова много морски обитатели. Всъщност, знаеш ли, точно както си представяш земята равна и върху нея са всички планини, върху нея живеят хората, върху нея строим къщите си, върху нея порастват дърветата, абсолютно същия свят се случва от нивото на морето, ако погледнеш надолу. То е обърната проекция. От земята нагоре растат дърветата, къщите, планините и така нататък, а от морето надолу има цяла една абсолютно различна вселена. Точно като тази нова вселена, когато всеки един от нас открива тогава, когато започне да осъзнава законите на вселената. Срещнах водни костенурки, с една от тях плувахме може би около 40 минути заедно и тя ни водеше да видим толкова уникални неща. Срещнах огромна морска звезда, която беше в ярко фосфорициращо синьо, представи си онова красиво турско синьо, което фосфорицира под водата. Морски таралежи, морски звезди, невероятни цветове, рибки, жълто с червено, ярко-зелено с ярко-синьо, златни, бели, които се сливат с пясъка, коралите, които имат невероятни цветове и фосфорицират под нивото на водата, уникални милички, които са в невероятно ярки цветове. Целият този свят, за който ние не подозираме, но той съществува под водата, той е там. И знаеш ли какво се замислих, докато плувах заедно с всичките тези морски обитатели, възхитителни и наистина невероятни? Когато те се движат и преминават през деня си и през живота си, когато преминават през техните подводни тунелчета, пещери, дървета от корали, наистина е невероятно, видях също така и акула, даже плувах заедно с една от акулките, които видях. Та, в съзнанието, в усещането на тези морски обитатели, изобщо не съществува усещането за липса. В момента, в който те се движат, защото аз плувах с тази водна костенурка може би 40 минути, тя вървеше, изследваше различни пространства, изкачваше се нагоре, за да вземе въздух. Не знам дали знаеш, че водните костенурки честичко се показват на повърхността, за да вземат въздух. Но през цялото време тя се движеше в пространството с осъзнаването, че има всичко, от което тя има нужда. Тя дори няма гънка и усещане за липса. Тя няма страх от това, че нещо няма да го има, когато той потрябва. Огромен свят се открива пред нас тогава, когато ние започнем да откриваме как работят законите на Вселената. Точно както там под водата има необясними обитатели морски, за които ние дори не подозираме много често, че те съществуват, но техният свят съществува паралелно с нашия. Точно по същия начин, паралелно с нашия свят, който живеем, съществува едно ново измерение. Едно измерение на проектирането на твоите мисли, вътрешни убеждения и усещане и емоции. И когато човек се започне да се научи осъзнато да управлява тези потоци, осъзнато да материализира, осъзнато да манифестира живота си
и проявленията в живота си, тогава той наистина открива едно съвсем ново измерение. Напълно не подозират повечето хора, че съществува такова измерение, но то е факт. Знам, че може да звучи странно за повечето от вас, но това е абсолютният факт и всеки един човек има достъп до него, ако започне да борави и да управлява своите мисли и своите емоции и своите дълбоки вътрешни убеждения. Това са трите компонента, които са толкова важни. Мечтите са част от тях. Онова, което проектираме в бъдещето, онова, което искаме да преживеем, онова, към което се стремим, големите мечти, онези смелите мечти, дръзките мечти, онези мечти, които са отвъд границите на възприятията и отвъд границите на възможното. Всичко, което можеш да допуснеш с мислите, чувствата и дълбоките ти вътрешни убеждения, то може да се проектира в твоя живот. Ето това е, на което искам да те науча. Аз самата в своя живот постигам своите абсолютно невъзможни мечти, неща, които са ми се стрували абсолютно невъзможни към онзи момент от живота ми, в който аз съм пожелала да ги изживея. Сега те вече са реалност в живота ми. Това е, на което уча всеки един от вас. Защото живота е много по-пъстър, много по-цветен, много по-изобилен, много повече населен с прекрасни същества, отколкото можеш да си представиш към момента и мястото, където се намираш. Много ми се иска да те вдъхновя, да мечтаеш с големи крачки, да вземеш голямата цистерна, както е една много хубава мисъл, която аз слагам винаги под програмата на нашите семинари. Там се казва така: в живота има толкова много изобилие, има океан от изобилие. Само че някои хора отиват при този океан с една лъжичка, а други отиват при този океан с кофа, трети взимат голямата цистерна. Всички възможности са около теб, те се движат около теб. Дали ти ще се настроиш към това, което истински искаш, дали ти вибрираш във високочастотния регистър, това е нещо, което зависи изцяло и само от теб. Да, то не се случва наведнъж, то се случва малко по малко, то се случва постепенно, но факт е, че аз преобърнах своя живот, значи можеш да го направиш и ти. Медитацията е най-доброто средство за промяна на тези наши дълбоки вътрешни убеждения и за това да ни настрои на честотите, на онези големите мечти, на онези невъзможните мечти. Така че, какви са твоите невъзможни мечти? Какви са тези мечти, които минават отвъд твоите възприятия, отвъд твоите те представи, отвъд дори твоята вяра? Ето за такива мечти е време в точно този момент. Много вярвам, че съм те заредила, че съм те мотивирала и провокирала да надскочиш плановете за утре и да създадеш едни наистина големи и прекрасни мечти, защото прекрасно същество, човек е точно толкова голям, колкото са големи мечтите му. Не съм го казала, аз казал го е някой мъдър човек, тази реплика се приписва на много-много големи хора, аз лично не знам точно на кого е, може би ще ми напишеш, ако ти знаеш. Може би да те заредя още малко с тази хубава енергия, която е около мен, да ти я предам. Знаеш ли, че мозъка не прави разграничения между въображаемо преживяване и реално преживяване? Дори понякога въображаемите преживявания са много по-силни като интензитет, отколкото тези, които са реални. Много по-често ние по-трудно смиваме реалността, когато сме там, когато в момента я преживяваме, и тя става много по-силна след това, след като вече сме се отделили леко от тази реалност. Много често във въображението си ние изграждаме много по-силни преживявания, отколкото когато сме на самото място. Така че, защо да не изградим едно такова преживяване в момента? Представи си, че си тук с мен. Аз ще ти отворя един прозорец към едно друго измерение, което съществува в момента, а ти се гмурни тук с мен и си представи, че си заедно с мен. Потопи се в това дълбоко синьо и прекрасно синьо като небето, синьо като морето, синьо като аквамарин и
Ела да ти покажа още малко да те вдъхновя, защото хубавите гледки те вдъхновяват за онези мечти, за които говорихме досега. Айде с мен да те водя, да ти покажа наистина един прекрасен свят. Много ми се иска да чуеш звуците на морето. Ето сега мислено можеш да се пуснеш по тази стълбичка надолу. Никъде не се спира погледа и наистина небето се слива с морето. Връщаме се нагоре. Виж колко е синьо небето. Буквално едно синьо, в което човек може да потъне. Изключително много се радвам, че бяхме заедно точно в момента на новолунието. Отново ти напомням, че където и да се намираш в момента, каквото и да се случва с теб, каквато и да е ситуацията, дори не можеш да си представиш в какви ситуации съм се намирала. Обаче, въпреки това, 13 пъти в годината ти се дава възможност в мислите, чувствата, вярата и дълбоките ти вътрешни убеждения да положиш това ново начало. Сега е време за големите ти мечти. Не за плановете за утре, а за големите ти мечти. Какво е онова, което истински искаш да дойде в живота ти? Какво е онова, в което искаш да се превърнеш? Какво е онова, което искаш да те докосне и да премина през живота ти? Какво е онова, което искаш да преживееш? Повярвай ми, няма никакви ограничения. Единственото ограничение, това са ограниченията, които си поставяме сами в нашите мисли, чувства и вярвания. Премини отвъд страха, че няма да се сбъдне. Спри да се интересува за това дали то ще се сбъдне или не. Наслади се на меденото и пеперудено усещане, което мечтата ще събуди под лъжичката в сърцето, в мислите ти. Сега ти пожелавам да се потопиш в мечти, дори само за секунда. Без значение кога е момента, в който гледаш това лайфче. Просто си отдели минутка, две, пет, колкото имаш възможност и се потопи в мечти. Аз много се надявам и вярвам, че те заредих наистина с много положителна енергия, с вяра и малко ценна информация, която да подам в точния момент. Останалото е за теб. Всичко е възможно. Абсолютно всичко е възможно. Освен това, което слагаш като бариера вътре в твоите мисли. Всичко е възможно. Желая ти възхитителен, вълшебен ден. Желая ти много щедро, много изобилно, много щастливо новолуние и нека всичките ти мечти, нека всичко това, което минава през теб, да се сбъдне. Нека да бъде. Защото животът е истински вълшебен
и прекрасен. И когато започнем все повече да управляваме своите мисли, да знаем как да ги насочваме, да знаем как да боравим със своите емоции, дълбоки вътрешни вярвания, тогава ние откриваме цяло едно ново измерение, цял един различен свят, като този, който аз открих преди малко. Вълшебен да е денят ти. До скоро!